Те сгях с коми, а? Днеска да те сгяха, искам да пробвам една схема. Тая кутия, както се вижда, е InWin A5. Има два вентилатора отдолу, които вкарват, два отгоре, които изкарват, един отзад, който също изкарва и захранването, което също изкарва. Обаче и тук става малко конфликция, защото това иска да смучи въздух насам, обаче това смучи насам и това смучи насам. Следователно се чудя дали ако преместя този вентилатор и този вентилатор и ги обърна наобратно, за да смучат въздух от тук и да пускат въздуха насам, дали няма да има някаква разлика в температурата. Тук направих и една графика, където се вижда малко по-нагледно каква е разликата. Това преди смяната, когато вентилаторите си бяха с нормалната конфигурация, задния вентилатор изкарваше и това на процесора и той буташе назад. Като виждаме минимална температура 33 градуса и максимална 51 градуса и 3. Обаче, след като направих вентилаторите да вкарват мек въздуха да влиза отзад, да минава през охладителя, да отива в захранването и вече там да се вади, виждаме доста стабилна разлика за такава малка промяна. Минималната температура тя не интересува толкова много, след тая, така или иначе това е когато процесора нищо не прави, обаче при максималната температура имаме 4 градуса разлика. Да, в случая на Ryzen 5 не е толкова много, защото този процесор така или иначе не загрява, той охладителя е малко прекалено силен за него, но това няма никакво значение. Това чисто и просто показва, че позицията на вентилаторите има много голяма разлика и такава малка промяна може да има доста стабилен ефект. Примерно в случая на някой Ryzen 9, 7, някой X3D или някой печка Intel, която да смъкне 3-4 градуса, което може да я изкара от Thermal Throttle полето и да работи доста по-оптимално.